Здравейте, аз казвам Мария и днес отново ще правим такова видео, в което ще гледаме други видеа и ще ги коментираме. Сега съм си избрала едно видео смешно котки компликация 2015, забавни клипове на 720p и самото видео аз го гледам на по-малко, защото не знам, защо много ми лаги по принцип клипа. Нали? Там... Уау! Вижте това отгоре. Както и да е. Нека да преминем с самото видео. Надявам се, нали, да бъде забавно. И да го коментираме, нали? Да започваме. Сериозно ли? Здравей, котенце, излежаваш сега. Честно да я кажа, за сега не ми е забавно. Окей. Секунда само малко да намаля. Опа, аз пък го спрях. Котката играе една игра и аз преди я играех, ма вече не ми е толкова интересна. Окей. Внимай с бомбите! Оу! Котката май има проблеми. До туалетната ли ходиш, котенце? Гледай я сам. О май! Тя яде... Вау! Най-доброто. Още една котка. Не знаех, че туалетната хартия им е... Да. После кой ще купува нова? Познайте. О, маничко. Котенце. Ти не си сладър. Ти си бордюр. Шквам се. Не. Тъй, падне сега. Аре, падни, бе. Не падна. Винаги котките се стъпват на лапичките си, не знам защо. И не ме интересува. Да, това беше яко. Дай, бягай от себе си. Дай, чупи стъклото. Аре, бе. Щупи го. Аре, щупи го. Аре, щупи го, де. Нали си бейби котка? Куче и котка. Те се целуват ли? Женската и мъжката. Любов, ко да ви кажа. Вау! Ближи брадичката, сериозно ли?
GG. Просто GG. Това е втора част. Маймуната. Виж какво прави на котката, вижте само. Леле, кой прави, бе? Ти котката толкова се не усеща. Търси там бог или какво да яде, разбирам. Горе. Хайде, коте! Какво стана, бе? Залепна! Като музика. What the fuck? В кенефа, Теле? Не, това е купичка. О май гад. Браво. Просто GG. Няма да го гледаме целия клип, защото е дългичък. Аз мога да снимам само 10 минути, а до 11. Минали са почти 7. Ти не си сладур. Ти си най-големия бордюр. Хора, това ще бъде за този клип. Миналия клип постигнахме 9 лайка, за което много се радвам. И аз бях казала 10 и ще продължа, но и 9 стават. Ако можем в този клип да съберем 10 лайка и 9 пак стават, за да продължа да правя такива клипчета. Смисъл, това горе ми изкепи това видео, но горе-долу само. Окей, хора, може да видите, много са сладки и смешни. Окей. Има и българи. Чакай, той е български канал, нали? Това. Да, то беше. Това не е български коментар. Това. Но както и да е. Хайде.